Германо-българската индустриално-търговска камара провежда програма за лидерство за всички собственици, менеджери и хора на управленски позиции, които искат да са в крак с новото и да придобият ценни умения за ръководене на екипите и процесите в условия на икономическа несигурност. Програмата включва няколко семинара по различни актуални теми, които вълнуват бизнеса в момента. Лектор на семинарите е Диляна Карова, сертифициран бизнес-треньор по системата Action Coach, най-голямата франчайз компания за бизнес-консултиране в света. Тя е при нас в студиото, заедно с Соня Банкова, ръководител проекти обучение и квалификация в Германо-българската индустриално-търговска камара, за да ни разкажат повече за инициативата и за нуждите на бизнесите в България. Здравейте! Благодаря, че сте при нас. Здравейте. Здравейте. Благодарим за поканата. Соня, да започнем първо с това, защо решихте да създадете програма за лидерство и на какви нужди на бизнеса отговаря тя? Програмата за лидерство решихме да създадем във връзка с предходно наше обучение, също за лидери. Оказва се, че обученията за лидери са винаги актуални, тъй като в днешните модерни и динамични времена с проблеми от всякакъв характер, така изискват менеджерите постоянно да развиват своите умения, своите компетенции, да могат да отговорят на всички очаквания на днешния динамичен и натоварен ден. Затова решихме да предложим теми, които са постоянно актуални и винаги полезни, като управление на времето, управление на кризи. Съчетахме го с много модерни в момента теми, каквато е темата за изкуствения интелект и приложението и възможностите, които би могло да осигури така това ново дигитално постижение на науките. Решихме да представим на лидерите чат GPT и в последствие да завършим програмата с бизнес-симулация, която е изцяло практическа, с практическа насоченост и където под формата на игра менеджерите вече ще могат да приложат не само това, което са научили, но и което знаят по принцип, но и новите съвети, които и поуки, които са извлекли от нашите предложения. Управление на екипите, установяване на връзка с хората в екипа, ефективно управление на времето, новите технологии като изкуствения интелект, управление по време на кризи. Това ли са в момента най-актуалните теми за бизнесите в България? Това са част от най-актуалните теми, от най-желаните. Всъщност, ние се спряхме точно тези теми избрахме, като продължение на предходна наша програма. Допитахме се до менеджерите какво всъщност искат и те това избраха. Затова и се спряхме на точно тези теми, които са свързани именно с лидерските умения, повече HR. Те винаги са били така или иначе актуални. Въпреки, че ние често си мислим, че хората може би са запознати с това, се оказва, че винаги има нещо какво да си припомниш, какво да приложиш, нещо ново, актуално. А и в тази връзка системата, която ползваме бизнес-треньорите от Action Coach, освен, че тя постоянно така се модернизира, защото имаме достъп до система, която е в над 87 държави, се ползва по целия свят. Ползва тя близо 18 000 бизнеси всеки ден. Така че практиката и опита, който имаме и съвкупността, има къде да черпим и откъде да черпим идеи, които могат да се приложат и тук в България, в българския бизнес. Към кого са насочени тези семинари на камерата и кой може да се включи в тях? Два от тях всъщност вече минаха, но предстоят още три. Да, нашите семинари са отворен тип. Предлагаме Германо-българската индустриално-търговска камера, предлага всичките обучения, цялата програма от отворени семинари за всички фирми членове на камерата, които са повече от 550.
Но също така сме отворени и за участие от нечленове. Имали сме такива. И ще се радваме, разбира се, ако има и интерес от нечленове, насочени са към всички български компании. Предлагаме също така понякога и участие на лектори от Германия, които също биха били от интерес. Работим с много фирми обучаващи и предлагаме също така много различни теми. Нали, освен тази програма. В тази програма също може да се включат по всяко едно време на нашата интернет страница. Е активна онлайн регистрационната форма, където могат да заявят участие всички, които желаят. Каква е активността на бизнесите? Как протичат до сега с така голяма активност от тяхна страна? Да. Интерес ли протичат до сега тези занятия? Да, до сега при двете ни проведени обучения всички участници са доста активни, споделят активно и своя опит, а те са изключителни специалисти в своята област и се радвам, че с удоволствие споделят опита си. Диляна също може да потвърди. По този начин и също допринасят и обогатяват темите и се допълват. Като допълнителен, като един вид синергия, може да обменят опит, идеи. Всъщност това е ценното и да. Това е нещото, което пандемията ни беше отнела под формата на нетворкинг и на такъв тип събития, в които наистина обмена на опит е изключително важен. Но ми е интересно също така да попитам Диляна, какви са нагласите на българските менеджери към това да се обучават, да получават нова квалификация? Имат ли мотивация да се включват в такъв тип обучение? По-скоро бих казала да, положителна е нагласата. Все повече хора достигат до мен и то менеджери на средно ниво, които ми казват, искам да се включа, много ми е интересно, темите са много интересни, кога и как, нали, мога да се включа във вашите семинари. Тъй като ние правим нали, и тренинги, и събития като цяло, виждам просто и нагласите на, и на собствениците на бизнес, и на техните екипи, нуждата от тренинг и от обучение е все по-голяма. Защото бизнесът се развива, един менеджер не може да си позволи да остане на едно място. Все пак той е лидер, трябва да мотивира, да дава пример и това е едно от нещата, които може да допринесе в неговата квалификация, именно тренинга. Бих искала само да допълня за тренингите, които правим, тъй като те са с времетраене 2 часа. Ние не случайно сме се спрели на такъв тип тренинги да са кратки, защото осъзнаваме и разбираме заетостта на хората и колко е трудно да отделиш от своето лично време, извън работно време да ходиш някъде да се преквалифицираш или да повишиш квалификацията. Затова те са направени в работно време, в кратки интервали, където можем да доставим наистина точно това, което е като практическа насоченост необходимо за тях. Нещо, което веднага да могат да го приложат на следващия ден за тях и за техните екипи, което наистина да им донесе полза и стойност. И както каза Соня, всъщност едно от най-полезните неща е нетворкинга, който те остава и време и за нетворкинг. Те така или иначе си го вземат. Самите те така са много активни, искат да споделят опита, който имат. И това всъщност е най-хубавото, защото въпреки, че са различни браншове, понякога нямат дори нищо общо помежду си като бизнеси, но общото, което могат да споделят практиките, които те имат, всъщност могат да го приложат и в техния бизнес. Колегите могат да покажат и малко кадри от такъв тип обучения, от които си личи, че обстановката е по-неформална и че се чувстват добре лидерите и собствениците на бизнеси по време на такива обучения. Една от водещите теми в семинарите този път е битката за таланти и как да я спечелим. Нещо, което вълнува българските бизнеси от много години насам. Кои са успешните и добре изпитани практики, които могат да се приложат от повечето бизнеси?
Ами, практиките са, със сигурност са много. Със сигурност това е наистина много актуална тема. И все повече хора осъзнават и виждат, така да го кажем, липсата на квалифицирани кадри, на работна ръка и нуждата да създадем тези кадри. Едни от успешните практики, които мога да споделя е, нали, освен на нетворкинга, обученията. Това е генерално като заключение и инвестицията във време на собственика на бизнес да обучи кадрите си. А вече в какво направление, дали комуникация, дали продажби, маркетинг, те са много и различни. Зависи от какво има нужда бизнеса. Инвестират ли българските бизнеси активно в обучението на кадрите и смятат ли пък потенциалните служители, че това е актив, който ги привлича към едно работно място? Ами, аз според мен и това, което наблюдавам, нали, от предложенията, които отправяме към нашите членове и не само нашите членове, сме широко отворени, и за нечленове, наблюдавам, че не се спестяват разходи за обучение, инвестира се в служителите, в специалистите и развиването на талантите, както лидерите и също така инвестират и в развитието на своите собствени умения и компетентности. И това е, според мен, правилната посока. Така трябва да бъде. За да отговорим, виждате какви са времената напоследък. Залива ли информация от всички страни? Не само информация, и напоследък и дезинформация. Трябва да отсеем това, което е нужно, необходимо, от ненужното, от фалшивото. И това изисква постоянно, според мен, постоянно учене и надграждане на нашите умения и познания по всякакъв начин. И когато менеджерите влагат в развитието на своите служители, мисля, че само могат да спечелят. Така че, мисля, че да, отговорът е влагат и инвестират в обучение, в развитие на таланти и на кадри. Това е един от начините бизнесите да се справят с някои кризи. Да. Какво се случва и какво се променя в бизнеса, настоящата среда? Можем ли да я определим като кризисна и трябва ли бизнеса да прилага менеджмент по време на криза? Дали може да определим сегашната ситуация като кризисна? И да, и не. Зависи от бизнеса, зависи от стратегията, която има, зависи от неговата визия, зависи от собственика на бизнес, какви цели е поставил и на къде води екипа си. Вече относно самия семинар и метода за справяне с кризи, те са не един, но, както казах, една ясна и добра стратегия за бизнеса може да преодолее една такава криза. Вече се провеждат като инструменти, като практика, нещо, което може да се оттренира, самия бизнес да се подготви за евентуална такава криза, тъй като има бизнеси, които наистина работят в доста неблагоприятна среда. Какво е мястото на изкуствения интелект? Тъй като споменахте в началото, че сте го определили като отделна тема, точно защото в момента е изключително актуална. Какво е мястото му в бизнеса и могат ли всички бизнеси да се възползват от инструментите на изкуствения интелект? Изкуственият интелект, така решихме да го включим въобще към цялата програма, тъй като той много нашумява в последните месеци, покрай това приложение чат GPT. И той е навсякъде около нас, така или иначе.
Вече със сигурност се прилага в бизнеса, все повече и повече. Не само в бизнеса, в здравеопазването, нали, има страшно много приложения и в различни сектори на икономиката. Но ние по-специално ще говорим практически как да се използва този въпросен чат-бот, чат-GPT и по какъв начин би бил полезен. Със сигурност може да бъде много полезен. Вече колегите го използват активно. Участниците от семинарите дори ме споделиха какво правят и как го използват. Това, което искаме да направим ние, да покажем как може да се използва не само в това, което пише в онлайн пространството и четем по различни статии. Нещо наистина приложимо. В тази връзка ще поканим и външен лектор Милен Христов, който е изпълнителен директор на една от водещи IT компании, да покаже по какъв начин той го използва с неговите клиенти. Мисля, че това ще е така най-интересното от към практическа гледна точка, как наистина да го ползваме. Остава ни малко време в края на разговора. Какви бъдещи инициативи в областта на обучението и квалификацията подготвя камерата? Камерата от години се занимава с налагането на германски модел за дуално професионално обучение. Планираме бъдещи проекти и с германски партньори, като искаме да предложим и сертифицирани обучителни курсове, разбира се, специализирани за да отговорим на недостига и липсата на професионални и квалифицирани кадри. Между другото, фокус тема на камерата за следващите 2 години ще бъде точно специалисти и таланти за благосъстояние и растеж в отговор на недостига и липсата на кадри. Ще работим по програма с най-различни събития за следващите 2 години, като към тях ще включим, разбира се, и обучение и семинари. Другото, което предстои за мен в близка перспектива, точно ще предложим програма, която ще бъде за жени-лидери извън София, като по-различен формат. Нали? Не сме предлагали досега в такъв формат да ги откъснем малко от работното ежедневие. Ще се радваме да представим и тази инициатива в студиото ни, когато се осъществи. Много ви благодаря за това гостуване. Благодарим и ние. Благодарим и ние. Да се видим в студиото. И до нас. Диляна Карова, сертифициран бизнес треньор по системата Action Coach, и Соня Банкова, ръководител проекти обучение и квалификация в Германо-Българската индустриално-търговска камера, с коментар за нуждите на бизнеса от обучение, за лидерските умения, които трябва да се придобиват в променящата се среда, и за интереса на българските лидери към участие в такъв тип обучения.